Храмът Хора в Цариград, или както е пълното му название Христос Спасител Животодавец в околността, е бил построен в началото на 5 век в източната част на шестия хълм на Цариград преди изграждането на крепостната стена на император Теодосий II. Тъй като се е намирала извън укрепителната система на император Константин, черквата е получила названието Хора, т.е. в областта, в околността. Скоро след това била изградена новата крепостна стена и храмът се озовал в града, но въпреки това запазил старото си название. Сградата била разширена от император Юстиниан I, а след това от епарха Приск и император Фока. В периода 1077-1081 г. били извършени нови строителни работи за възобновяване на овехтялата сграда по поръка на Мария Дука, тъща на император Алексий I Комнин, при което сградата добила формата на кръст. В началото на 12 век били предприети нови ремонтни работи от Исак Комнин, третия син на Алексий. В периода 1315-1321 г. великият логотет Теодор Метохит финансирал украсата на храма и тогава били създадени великолепните мозайки в духа на палеологовия ренесанс. На 29 май 1453 г., когато турците нахлули в Цариград и разграбили Хора, при което разсекли и донесената там за насърчение на защитниците икона на Света Богородица, пътеводителка, за която се счита, че е дело на евангелист Лука. Около 1511 г. по нареждане на великия везир на султан Баязид II Хадим Атик Али Паша, сградата била превърната в джамия и получила названието Карие джами. Стенописите и мозайките били замазани, бил поставен михраб, а камбанарията била премахната и заменена с минаре. През 1945 г. започнало разчистването на стенописите и мозайките и през 1958 г. сградата започнала да функционира като музей. Черквата е разположена на площ 742,5 квадратни метра и се състои от външен притвор екзонартекс, вътрешен притвор езонартекс, същински храм, наус, протезис, коридор, ризница и параклис. Сградата има 6 купола, 2 в езонартекса и по един в параклиса, науса, протезиса и ризницата. Екзонартекса или външният притвор е първата част на храма при влизане. Това е напречен коридор с ширина 4 метра и дължина 23 метра, който е свързан от изток с успоредния езонартекс, вътрешен притвор, а в южната част от него се минава в параклиса. Стените на външния притвор са украсени с мозайки на светци, титурски композиции и сцени от живота на Христос, като преобладават тези, които изобразяват събитията около раждането му. Над входа на вътрешния нартекс се намира една от най-известните мозайки на храма – Христос Вседържител. Езонартексът или вътрешния притвор се намира между екзонартекса и науса. Освен с тях, в южната си част е свързан с параклиса чрез врата, а в северната с коридор, водещ към протеизиса, т.е. жертвеника. Езонартекса е широк 4 метра и е с дължина 18 метра, има два купола. На единия купол е изобразен Исус Христос, а на другия Света Богородица с младенеца. Над входа към наоса има мозайка, на която е изобразен ктиторът Теодор Метохит, поднасящ модел на храма на седящия на трон Христос. От двете страни на входа са изобразени апостолите Петър и Павел. Друга известна ктиторска композиция от вътрешния притвор е тази, на която са изобразени Исак Комнин и Мария Палеологина, коленичили пред Христос и Богородица. Мозайките в езонартекса са посветени предимно на сцени, свързани с живота на Света Богородица и на нейните родители. Наосът е овенчан с купол с диаметър 7,7 метра, а в източната му страна има апсида. Предполага се, че централният купол е добил днешния си вид
след като е бил поправен от пораженията на земетресението от 1766 г. Протезисът, проскомедийника и дякониконът Ризницата в съответствие с по-раншната традиция са обособени като отделни помещения, разположени от двете страни на бемата, т.е. олтара, всяко с купол и апсида. До жертвеника се стига по отделен коридор, а до ризницата през параклиса. Стените на наоса са облицовани с мрамор. На западната стена над вратата се намира мозайка, изобразяваща Успение Богородично. От север на олтара се намира мозайка, изобразяваща Христос, а от юг Богородица с младенеца. Параклисът е разположен на юг успоредно на наоса и е служил за семейни погребения. От изток завършва с апсида, а на покривът му е втория по големина купол на храма с диаметър 4,5 метра. В параклиса са се намирали гробница и това се е отразило на тематичната насоченост на сцените. На апсидата на традиционната сцена Поклонението на Агнеца се намира една от най-известните фрески на храма – Възкресението. Над арката е стенописът Второто пришествие, а по стените са изобразени светци войни, а в нишите са нарисувани семейни портрети на ктиторите.